каква е същността на празника? И как така? Днес е толкова велик празник. Целият свят боядисва яйца. Това ли е великото на празника? Не е ли? Не боядисването на яйца е причината за празника. Добре, Дейзи, бъди така добра и ми обясни малко. Денят на разпъването на Христос е Разпети петък, който всъщност е ден на скръб и размисъл за това, което Христос направи за нас на кръста. Колко време Христос е бил на кръста? Ето как протича времето на разпятието според Евангелията. Около 9 часа сутринта Христос е разпънат на Голгота. Около 3 часа настъпва тъмнина над земята. В 3 часа Христос издъхва. След смъртта му тялото е свалено от кръста и погребано в гробницата на Йосиф от Ариматея. Даже гробът ли не е бил негов? Той нищо ли не е имал тук на земята? Не е точно така. Какво искаш да кажеш? Имало е повече от всички, които са можели да си помислят, че са богати. Не те разбирам. Целият свят е сътворен чрез него. Всичко, което ни заобикаля, е сътворен чрез него. Даже самите ние сме сътворени чрез него. Сега разбирам стихът. В началото бе Словото. И Словото беше у Бога. И Словото бе Бог. Всичко това чрез него стана и без него не е станало нищо от това, което е станало. А Велик ден се нарича така, защото е най-великото събитие в християнската вяра. Победата на живота, над смъртта и надеждата за спасение. Възкресението на Христос е основата на християнството. Затова празникът се счита за велик и най-важен в църковния календар. О, Физи, понякога се обърквам и когато хората ми задават въпроси, не знам как да благовествам правилно. Сега пред нас ще оживее една жива история, как Христос благовестства на един човек, а той на цял град и дойде спасение за всички. Амин. Казаха в 9, вече е 9:15. Да не се изненадваме. Нали знаеш, Тери? За нея винаги след малко е поне 20 минути. Докато се лакира, докато си оправи косата. Адрес сигурно пак е загубила представа за времето, ровейки в телефона си в TikTok. 100%. Хайде да влезем в това кафе от среща, че почва да става хладно. Тъкмо ще имаме време да си поръчаме нещо топло и нещо сладко, може би. Добре, нека им звънем и да кажем къде сме. Тери, ние сме в кварталното кафене, чакаме ви там. Здравейте, момичета! Избрахте ли си нещо в менюто? О, има какаово лате в менюто. Мисля да пробвам. А за теб? Аз си взимам класка капучино с много захар. Разбира се. Какво мислиш? Колко още ще закъснеят? Залагам на още поне 10 минути. Ако дойдат по-рано, ще им поръчам награда, а тя е да платят сметката. А ако минат 20, ще ги накараме да ни хванат с такси на връщане. Има сделка. Заповядайте. Малко ами. И капучино с много захар. Благодарим. Извинявайте, момичета, но бих искала да ви попитам, вие на къде сте тръгнали в този така студен ден? Навън няма и жива душа. Ами, отиваме на църква, но чакаме две наши съученички. Интересно. Ери, хайде малко по-бързо, че Мими и Михайлка сигурно вече са ни наказали за закъснението. О, все тая, без това сега не ми е до кафе. Ей, какво става? Откакто излязохме, се някак тиха. Опитах се да говоря на едно момче за Бог в училище, но като му казах, той ми се присмя и каза, че не вярва в приказки.
Имам чувството, че не казах посланието както трябва. Тери, не се натъжавай така. Ти си направила това, което Бог очаква от нас. Да свидетелстваме. Да, но си мисля, че поне ако му го бях обяснила малко по-добре, поне щеше да се замисля. Тери, разбирам те. Не помни, че не всичко зависи от нас. Ние сме просто вестители. Дано просто не искам никой да се загуби. Чуй ме, семето е посято. Понякога хората не реагират веднага, но думите ти може да останат в сърцето му. Бог ще работи в него по своя начин. А сега, хайде да вървим, ще се помолим за това, докато пием кафе. Става ли? Добре, благодаря ти, Али. Здравейте, момичета, малко закъсняхме. О, няма нищо, всичко е наред. Не се тревожете, всичко е наред, но нещо ще изглежда различно. Какво е станало? Здравейте, момичета, вие какво желаете? За мен едно фрапе, моля. За мен вода. Ами, просто съм притеснена, защото не можах да благовествам на едно момче. Като му казах за Бог, той ми се присмя и просто се тръгна от мен. Имам чувство, че вината е в мен. Извинявайте, но не мога да не чуя. Вие се говорите за Христос? Това е невероятно. Знаете ли, отдавна не съм чувала някой да говори така свободно за Христос. В наши дни това наистина не се среща често. Да, но той е най-важното в живота ни. Просто няма как да не говорим за Бог. Знаете ли, момичета, като малка също ходих на църква, но с времето просто се отдалечих. А ако знаете сега как ми липсва този мир и как бих дала всичко, за да го имам. Той те очаква с отворени обятия. Никога не е късно да се върнеш при него. Даже, ако искаш, присъедини се към нас. Ние обичаме да говорим за вярата си, да се насърчаваме взаимно. Ами, добре, ще се взема едно столче и може да остана при вас да слушам още малко. Стига да не ви преча. Заповядайте. Благодаря ви. Тери, казахте, че понякога има сърца, които не са готови да приемат и други, които са готови. Сещате ли се за самарянката, която Христос чакаше на кладенеца да напълни вода? Да, и какво за нея? Тя беше с отворено сърце за благовестване. А какво точно беше се случило тогава? Исус Христос трябваше да мине през Самария. И така дойде в един самарийски град, наречен Сихар, близо до землището, което Яков даде сина си Йосифа. Там беше Якововият кладенец. И Исус, уморен от пътя, реши да се почине там. Беше около 6 час. Исус изпрати учениците си за храна до града и дойде една самарянка да си начерпи вода. Ученици, нека седнем там до кладенеца, да се починим от този път. Добре, ще ли? Защо не отидете до града, за да вземете малко храна? Разбира се, учителю, ще отидем. Градът е наблизко, след малко ще се върнем. А ти, учителю, тук ли ще ни чакаш? Да, аз ще поостана още малко. Вие вървете. Хайде, братя, нека вървим, че е много горещо, за да може да се върнем по-скоро. Хайде. Жено, дай ми да пия. Как ти, който си юдеин, искаш вода от мене, която съм самарянка? Ако би знаела Божия дар
и кой е онзи, който ти казва дай ми да пия, ти би поискала от него и той би ти дал живата вода. Господине, нито почерпало имаш, а и кладенецът е дълбок. Тогава отде има живата вода. Нима си по-голям от баща ни Якова, който ни е дал кладенеца, и сам той е пил от него, и чадата му, и добитъкът му. Всеки, който пие от тази вода, пак ще ожадне. Но който пие от водата, която аз ще му дам, няма да ожадне до века, а ще стане в него извор на вода, която извира за вечен живот. Господине, дай ми тая вода, за да не ожаднявам, нито да извървявам толкова път, до тук да изваждам. Иди, повикай мъжа си, ела. Нямам мъж, кой да повикам? Право казваш, че нямаш мъж, защото 5 си имал. И този, който сега имаш, пак не ти е мъж. Това си право казала. Господине, виждам, че ти си пророк. Нашите бащи в този хълм са се покланяли, а вие казвате, че в Иерусалим е мястото, дето трябва да се покланяме. Жено, вярвай ми, нито в този хълм, нито в Иерусалим ще се покланяте на Отца. Вие се покланяте на онова, което не знаете. Ние се покланяме на онова, което знаем, защото спасението идва от юдеите. Но иде час, и сега е, когато истинските поклонници на Отца ще се покланят с дух и истина. Защото такива искат да бъдат Отец, неговите поклонници. Бог и дух. И от тези, които му се покланят с дух и истина, трябва да се покланят. Зная, че ще дойде Месия, който се нарича Христос. Той, когато дойде, ще ни яви всичко. Жено, аз, който разговарям с теб, съм Месията. Дойдете да видите. Човек, който ми казва всичко, което съм сторила. Да не би, дойде Месията. Какво правиш? Внимавай малко. А къде беше? Момчета, защо тази самарянка говориш с учителя? Хайде да видим. Учителя. Учителю, и аз донесох малко пресни плодове. Аз имам да ям храна, за която вие не знаете. Да не би някой да му е донесъл нещо за ядене? Моята храна е да върша волята на онзи, който ме е пратил. Неговата работа да върша. Не казвате ли още 4 месеца и жътвата ще дойде? Ето, казвам ви, повдигнете очите си и вижте, че нивите са вече бели за жътва. Както знаете, един се, а друг жене. Вие влязохте в наследството на труда на другите. Вие не сте се трудили за това. Право казваш, учителю, но нека да вървим, защото става много късно. Прав си. Нека вървим. Имаме още много път. Да вървим. Но знайте, че докле е ден, иде нощ, когато никой не може да работи. И от този град много самаряни повярваха в него поради думата на жената, която свидетелствуваше. Той е този, който ми каза всичко, което съм сторила. И така, когато самаряните дойдоха при Исус, те ги накараха да останат при него и преседят там 2 дена. И още мнозина повярваха в него поради думата на жената, която казва. И ние вярваме не чрез говоренето ти, а защото чухме и знаем, че Христос е Спасителят на света. Да, така е. Момичета, благодаря ви много за това, че днес дойдохте и че ми припомнихте всички тези слова. Вие също казахте, че отивате на църква, нали? Да. Може ли аз да дойда с вас? Разбира се, но хайде да тръгваме, за да не закъснеем. Добре, хайде. Хайде.
Възкресение Христово, един велик празник за целия християнски свят. Исус Христос продължава да живее в сърцата на хората чрез Святия Дух, който идва и свидетелства за Него. Тялото на Исус Христос не е намерено, защото Бог е Дух и Неговите поклонници ще Му се поклонят с дух и истина. Светлината победи мрака, доказателство за Божията любов и надежда за всички нас. Докато пиесата оживя пред очите ви, нека сърцата ви се изпълнят с радост, защото гробът е празен.